Здравейте на всички, аз съм JumperBG и тук при мен е Стоян 1501. Ама сега го няма малко. И да, това е първият епизод на нашата като поредица, така да се каже. Ще правим giveaway на игри. И като за първи път, като за първи епизод ще гивуейнем Dota 2. Не е много, но се надяваме да се запишете много хора. Запишете се в VBOX. И вече Стоян 1501 е тук. И запишете се в VBOX. Ако искате, ако ви е по-удобно, се запишете в YouTube. И в двете ще ги гледаме и ще ви запишем, така че да. И това беше всичко от мен. Надявам се да се запишат много хора. И да, Стоян 1501, ако има нещо да ви казва. Да, няма. И да, това е всичко от нас. Довиждане и запишете се. Да. Ай, чао.